Аз му кажа, че Оля мъжа с този дече каза. Мъж си ме влизай вътре и край. Казах му сега. Казах му. Бяха парламентарни който чакаше да ни говориме за секция. Ти не говоря за секция, никой не казва. Аз говоря за секция. Господине, не може да има повече маси, отколкото секции. Да, обаче, извиняйте, обаче вие го кажете, че има само... Ако кажете, че сме много хора, тук могат да отворят и повече секции. Не дайте да лъжете, тук да Законодателството не отговаря за изборите. Тази маса не е за ядене. В момента аз съм 2 часа. Това ми харесва. За България и за българина да се стои в България. Не да си има само парите. Затова са тук да ни защитават и да ни помагат да се нашите хора. А между прочим няма посолство от Пловдив. Лиляна се казва. 16. Сега не съм видяла нищо да направят. Аз искам да почувствам, че това е посолство, което не се прави. Има такава ограда. Има ограда, която не се пуска вътре. Значи един смешен случай, който аз се правя. Аз